операции му даде доктор Найран това, което беше правено с труда на хората с увреждания и в момента нищо. И съм много доволен, че трябва на те 30 години някакви усилия да се възстанат. Просто и гасни замарят на дряволи, но лепичко става едно стъпление долно уче. И тя се много се радват и всеки и ги влава и векте, и сега как така на стъклото изведнъж става дъвка. Няма страх. Ако го не гърбина. Да, така. Трябва да се не винаги е съсвоено.